Здравейте, приятели! Сега съм решил да ви покажа моята любима и здравословна закуска с новия тиган Zephyr Rose. С този чудесен тиган можете да готвите на всякакви котлони. Индукционен, керамичен, газов, а дори и на стария познат раховец. Време е да представя любимия на моето семейство омлет Примавера. Посолявам яйцата с хималайска сол и ги разбивам с малко прясно мляко. Новият тиган Zephyr Rose е със специално незалепващо гранитно покритие, което гарантира използването на минимално количество мазнина. Така само с няколко капки зехтин ще задуша вкусните печурки. По този начин готвя здравословно с много малко количество калории. Нарязвам и няколко доматчета. Ето, че нашите задушени гъби са готови. Благодарение на незалепващото гранитено покритие ще задуша лесно доматите без никаква мазнина под красивия и уникален капак от закалено стъкло с силиконов протектор. Така не се налага да използваме никакви ръкохватки, когато готвим в новия Zephyr Rose. Върху разбитите яйца ще сложа задушените домати, бланширани на кълцан спанак, сирене, задушените с много малко зехтин гъби и поръсвам всичко това с кашкавал. И след 3 минути запичане на горен реотан, нашият омлет е готов. Ето я и моята любима закуска. Приготвих я в новия Zephyr Rose тиган от алуминий с незалепващо покритие от гранит, пести мазнина и готвим винаги вкусна храна. Опитайте и вие!